Продължаваме да нищим темата, да я разискваме в детайл с госпожа Стоил Карасова, директор на Националната картова и платежна схема. Добре дошла отново. Ти си един от двигателите на този подкаст, даже те приемам като ко-водещ. Всички се вълнуваме от предстоящата промяна. България е на финала с подготовката за преминаването на тези разплащания от лева в евро. Какви стъпки още трябва да бъдат предприети, за да се случи всичко по най-гладкия начин? Най-важната стъпка е първо да разберем резултата от конвергентния доклад, който ще се случи на 4 юни. Между другото, подготвяйки се за този подкаст, така проследих историята на нашата парична валута и видях, че първият закон за печатане на пари е излязъл точно на 4 юни 1880 година, след освобождението, и е бил валиден за княжество България. Виждам една знаковост в това, защото още тогава ние сме се вързали към златния френски франк и така сме избрали латинската платежна система. И ако проследа в годините, всички си спомняме какво се случи през 96-97 година, когато размятахме едни 50 хиляди. За съжаление, да. Имаше една много голяма деноминация на лева. И тогава видяхме как още и тогава стоиме в тази латинска платежна система, връзвайки се по това време, 97 година, с Международния валутен фонд първо към германската марка, и след което, като Германия смени своята валута и им премина 2002 година към еврото, ние тогава се обвързахме с евро. И от тогава насам виждаме една твърда парична политика, която се извършва в държавата. Аз знам, че ти имаш две страни на твоя характер, тъй като те познавам извън студиото. Едната е изцяло рационална, професионална, другата обаче е емоционална. Тя не пречи, тя допълва. Кажи ми сега, преди да продължа с моите въпроси, няма ли лекичко да ти е носталгично и мъчно за този наш български лев? Разбира се, аз съм... винаги съм показвала моята българска идентичност и не случайно и в момента събирам и предмети за музея в Сливница, който правиме, и също така дигитализираме и почерците, знаете, на известни български личности, ще продължим. Но светът продължава напред. За нас като държава е много важна стабилната икономическа политика. Ние сме избрали този път още през 2007 година, когато сме се ангажирали. 1992 година са посочени така наречените критерии, в които една държава трябва да приеме еврото. И тези критерии първо са изпълнени от една група държави, както споменах, Германия. Не случайно след това преминаваме към еврото, след като сме били вързани към германската марка. След от 2007 с Словения и нататък се включват още държави. В момента има 20 държави от 27, които приемат еврото като официална разплащателна единица в Евросъюз. И това за нас е един план, по който вървиме. Вече пътуваме безпроблемно в еврозоната и много други допълнителни привилегии имаме като европейски граждани. Предполагам, живо си се интересувала от историята на българския лев. Да, както споменах, от нашите национално-културно-исторически ценности, откъде сме тръгнали, каква е била стабилността на българския лев. За съжаление, на много пъти сме били увързани от различни икономически сътресения. Лева е претърпял няколко деноминации. Още през 1952 година, тогава е първата смяна 100 към 1. Знаеме какво се случи и 96-7 година. И между другото, това е един пример, по който ние следваме как ще сменим валутата, например, на банкоматите. Защото тогава, ако си спомняте, 1000 лева се приравниха на 1 лев
И в един ден трябваше вече банкоматите да дават новата валута. И ние в Борика точно по това нещо работихме онези години. Смяната от един тип валута в друга или при такива събития като една деноминация са нещо, което ние вече сме отъпкали и много бързо можем да се справим. Има ли трудности? Със сигурност има, но какви са те при интеграцията на българската платежна система с европейските стандарти? Преди 10 години така поех една инициатива и това е точно национална картова и платежна схема. Тоест, ние да се борим за задържането на нашата национална инфраструктура с продукти и услуги, които ние с банковата общност измисляме. И това, че се връзваме към европейската система, какво значи? Значи един вид повече разширение, повече достъпност, но в същото време ние си запазваме нашата система независима. И за нас чисто като професионалисти, чисто като Борика, защото това нещо сме го удържали с годините и Борика да остане една от малкото платежни инфраструктури, която е сигурно независима и оперира в България. В същото време ще приемаме стандарти, които са регулирани в Европа и ще надграждаме с така наречените услуги с добавена стойност. Добре. Блинк в евро. Какво се случва? Как цялата тази промяна ще се отрази на Блинк? По-скоро ще разшири неговото приемане. И ако в Европа излезе регулация SEPA, Instant Payment или SEPA незабавни плащания, ние напълно сме я хармонизирали за Blink. Ние работим, Blink работи по правила на SEPA. Тоест ние сме готови, няма да има промяна в процеса, който клиента в момента превежда един Blink превод. Тоест ще има промяна в сметката, защото вместо сметка в България, към България, той ще сложи сметка към Европа. Няма да има промяна в таксуването, няма да има промяна в процеса, по който клиента нарежда един Блинк превод. Това е супер важно да се уточни. Да. Тоест, реално неприятни предизвикателства, промени няма да има. Подчертаваме го. Просто клиента ще види, когато се реши коя ще бъде датата. Това е вече решение, от което не зависи от нас. И от тази дата той ще види сумите си като разполагаемост в евро, като ще има един период, в който банката ще показва сумата и в лева, и в евро, защото много е важно потребителя да се ориентира. Също така, бележката на банкомат ще има и сумата в евро, и сумата в лева, и бележката от посттерминал. Това е в този преходен период. Нали? В един момент няма преходния смисъл. Период се счита, че е около година. Все по-често чуваме да се говори за така нареченото цифрово евро или електронния еквивалент на парите в брой. Това ли е следващата голяма стъпка напред в бъдещето на единната валута? За мен цифровото евро се преекспонира и не се разбира добре, защото еврото, както имаме в кеш, така в един момент еврото ще бъде дигитално. В Европа, само малко предистория, какво е желанието на Европа? Желанието е да имат един европейски начин на плащане. И това нещо, ако се върне исторически, 2005 година излезе СЕПА за европейска карта. И този проект не се случи. Така че ние със страните от еврозоната да имаме платежни методи, които да се приемат в тези страни. В момента и търговците толкова са се ядосали в Европа, че искат да въвеждат така наречения surcharge. Знаеш ли какво значи surcharge? Знам. Да. Това значи една допълнителна такса. Не съм сигурна, че ще им се приеме, но те са направили една разбивка по продукти. И казват, върху таксата. Ето кеша и дебитната карта на локална схема е горе-долу еднаква като себестойност. Обаче вече кредитни карти, други методи на разплащане и така нататък им се вдига като разход доста повече. Така че да се върнем на цифровото евро. Това ще бъде една алтернатива
Както в момента клиента може да си избере един портфейл отвън, който да ползва, който да зарежда, който да пълни с някакви средства. Цифровото евро ще бъде алтернатива и самия потребител ще се избира дали да го ползва или не. Като предимството обаче там ще бъде, че той ще бъде без такси. Поне това е, което планират, нали, в момента хората в Европа, които го разработват. Така това че са плановете. Да, няма страшно. Чух различни, че едва ли не някой щял да ни контролира и така нататък. Много е важно хората да чуват, няма страшно. Просто ти си избираш някакъв платежен метод, който ти може да ползваш в Германия, може да ползваш във Франция и така нататък. Но тук има едно но, защото аз мятам, че незабавните плащания, също като платежен метод, ще се развият още преди цифровото евро. Каква е разликата? Незабавните плащания в момента при нас, като в България, са всяка една банка предлага новостите в Blink в своето си мобилно решение. Няма някакво допълнително, което е за Европа. Като тук самите мобилни схеми в Европа ще се интегрират и ще работят по оперативна съвместимост. И ако ме питаш по какви функционалности точно работим. Така, това ми беше следващия въпрос. По тези функционалности ние можем да работим след като влезем в еврото. Защото няма как сега да превалутираме от лева, евро и да се включваме в такива платежни методи, които са на ниво Европа. Това, което беше обявено наскоро, беше инициативата Европа, която включва като начало 3 държави и това са Испания, Италия и Португалия, които интегрираха своите незабавни преводи Blink, техните Blink или Bizum, MB и банкомат, които се интегрираха и може да превеждаш от телефон в Испания, телефон в Италия, да речем. Това, което ние възнамеряваме знам, че има намерение от Гърция, да се включиме като 4-5 страна и да можем да се интегрираме, така че един клиент, който ползва Blink по мобилен номер в момента, да може да преведе, да речем, на мобилен номер в Гърция. И това е нещо, което разширява самата услуга. Националното си е национално и ние продължаваме да си работим върху националните продукти, върху надграждането на Blink, като според локалните нужди, но разширяваме пазара, влизайки в еврозоната. И това разширяване на пазара, вече от към бизнес гледна точка и който е по-находчив, може веднага да разшири своя бизнес в еврозоната. Така, няколко пъти споменахме Европа днес. Наскоро Кристин Лагард, тя е, предполагам всички знаят, президент на Европейската централна банка. По някакъв начин изтъкна, че Европейския съюз трябва да престане да разчита на американски и китайски платформи, като Visa, MasterCard, PayPal. И нещата трябва вече да се променят. Какво всъщност ни каза тя? Именно това, което казах преди малко, че Европа се стреми да наложи свой европейски платежен метод. Преформатира ли се Европа? Идва ли ново бъдеще? За мен има нагласата, има амбицията, ние сме в точния момент и ако мога да направя асоциация, например с BCard и Blink, защото това са национални продукти, именно такава интеграция ще се търси в Европа. Както ние въведохме BCard за 2 години при всички търговци и ще въведем и Blink така скоро, първо в електронната търговия, така ще стигне Blink и до посттерминала, това нещо трябва да стане в Европа. И дали било незабавни плащания, Blink, Bizum, интеграция между различните схеми, мобилни схеми в Европа или ново дигитално евро. Казва се, твърдението е, че трябва на посттерминала да има поне един европейски платежен метод, за да може клиента да договаря цените си, за да може да се съравновава и да има конкуренция с световните гиганти. Защото когато налагаш едни цени, те няма как на аквайрерите или на търговците, то няма как да не се отразят на покупателната
стойност на европееца. И ако ние тук се борихме бикар да се разрасне, какво ще ни помогне Европа? Ще ни помогне, когато наложи такъв европейски, не един, може да са два европейски начини на плащане, които да могат да засилят конкуренцията и да разчупат двуполюсните модели, които са на много пазари. Мгм. Аз сега искам малко да обърнем блендата, защото, както казах и на предишния гост, хората са свикнали да говорят за параноичните си страхове. Искам обаче днес да гледаме по друг начин. Какви са, според теб, ползите от приемането на еврото за потребителите и за бизнесите? За потребителите това е регулиране на цените. Индиректно ще стигне и при търговците. Това е първото. Второто е за бизнесите. И в момента Борика, като платежна инфраструктура, тя излиза извън пределите на България. Бизнесите трябва да мислят как след въвеждане на еврото, те да могат да разширят своя бизнес извън границите на България. И бих казала, че Борика, специално в нашия сектор, платежния сектор, ние имаме много добри финансови продукти, с които всяка една банка, всяка една платежна институция може да се сравновава вече с европейските такива и да предлага на европейските търговци различни решения. И имаме неща, които наистина сме уникални. А що се отнася за Борика, тя от няколко години сменя своята картова система и с най-модерната в света. И това е системата на OpenWay, която ние мигрирахме и аквайринга, и приемането, и в момента е в процес на миграция на фазата по издаване на карти. Така че това нещо ще допринесе за развитието на много нови бизнес процеси извън България. От друга страна, системата, която е за незабавни плащания, тя е една от най-модерните като платформа и има потенциал да излезе не само в Европа, но и извън Европа. Така че системно ние сме обезпечени. Също така пък нашите национални продукти, те са така намислени, че могат лесно да се адаптират и към нуждите на различни страни. И ние това нещо го усещаме, тъй като вече имаме запитвания от някои страни за консултации. Как сме го направили? Наистина сме в една уникална позиция. И да си даваме сметка за това. Освен туризма, транзакциите ще се вдигнат. В момента около 20% е ръста на картовите разплащания, при незабавните също има ръст, но той е по-малък, така че очакваме с влизането в еврозоната да се вдигне значително туризма и също време и транзакциите с различни платежни инструменти. Днес помолих предишния ни гост да обясни с думи прости какво е Блинк за една въображаема жена от пазара. А ти можеш ли простичко да си представиш, че срещу теб стои едно детенце, втори-трети клас, и да му обясниш какво означава прехода от българския лев в единната валута евро? Мило дете. Мисля, че за децата, ползвайки мобилни телефони, и те излизат извън мащаба. Да, вече в главата им е заложено това. Дали ще си говори с приятел в другия край на света. Това няма значение. Те са много по-отворени и при тях всяка една промяна много бързо се залага. За мен по-скоро трябва да обясняваме да пазят националната си идентичност и да помнят лева като светиня, която ще остане в нашите традиции, и това е много важно, защото трябва да си знаем историята. Иначе как бих обяснила на едно малко дете? Може би бих направила някаква игра, да речем с някакви стикери или жетони, и бих казала, ето сега, ако раздам на различните деца различен тип стикери, жетони, с които те да купуват, да речем, някакви играчки или нещо, което сме решили, нали, да се продава,
то те ще видят разликата. Когато имат един и същи тип стикери, нали, те по-лесно ще се ориентират. А когато имат различни, те трябва да имам още някой по средата, който да прави обмяна. Тоест, имаме една роля, която ще изчезне. И тук риска от превалутиране, нали, да попаднеш на грешното място, да планираш смяната на валута. Тук изчезват. Добре, тепърва ще си говорим за еврото, тъй като темата е много дълбока, много важна. Хората се вълнуват, но нека сега приключим тук. Благодаря ти за този разговор, разбира се. Благодаря ви и на вас, че споделихте с нас този епизод на вече го имаш, един проект на Blink. Ще се радваме безкрайно да ни последвате тук и да харесате този епизод. До нови срещи!